О, сега ще... Здрасти. Значи, гледаме. Екран. София. Аз на нея ни давам. Въпреки че слушаме музика. Някой ни пише. Така. Седим се на четирибухието. Деликатното положение. Мегагатния стълб. Да. И... Абе, още, видите ли нещо, ето ви. И пък си мисля, че... Това са медени... Той е мой. Да. Ето, видя. Имам още един пакет. И тя си го еде и вместиш на сама. Добре. Десет сутринта да покажа тези е 10 от мен. Акъл. Отваряй ти като... Кайл. Дете, затваряй! Вилито е Кайл.